Ако Пабло Ескобар можеше изобщо да има някаква конкуренция в престъпността и наркотиците, то тя би дошла от неговия мексикански брачет Хоакин Гузман, или по-известен като Ел Чапо. Как този кълпазанин в интернационалния смисъл на думата успява да си купи цяла държава, за да си улесни трафика, и защо неговите хора прокопават тунел дълъг километър и половина? Останете до края на видеото, за да видите, че Ескобар е направо като мил цветен еднорог пред този. Само набързо ми дръснете един коментар, за коя друга личност искате да направя 50 факта. Давайте сега започваме, защото главата ви ще направи... Хоакин Арчивалдо Гузман Лоера, много имена, много нещо, е роден на 4 април 1957 година в много беден район на мексиканския щат Синалоа, който между другото си е като своеобразен инкубатор на престъпници и наркотрафиканти. Той израства в абсолютна мизерия с 4-мата си братя и 2 сестри. В детството си е бил жестоко малтретиран от баща си, който между другото се занимавал с отглеждането на мак за опиум, и единствената причина да не избяга от дома си е да защитава по-малките си братя и сестри. Малкият Хоакин има завършен едва 3-ти клас, защото най-близкото училище се намирало на 100 км от дома му. Баща му не могъл да си позволи транспорта всеки ден, затова го принуждава да спре да учи. Така Гузман получава останалата част от образованието си на улицата. Той започва да търси всякакви начини да изкарва пари и така само на 15 годишна възраст прави първата си плантация за отглеждане на марихуана. Може би се питате откъде идва това прозвище Ел Чапо и какво означава. Хайде изчистим този въпрос. Хоакин Гузман е висок едва 168 см, което е причината да получи този прякор. Преведено от испански, Ел Чапо означава дребосъкът. След като вижда потенциала му с създаването на плантацията, чичо му го взима под крилото си и го въвежда в по-сериозния бизнес. Тогава Ел Чапо става част от най-големия картел за разпространение на наркотици през 80-те години, известен като Гуадалахара. Може да ви прозвучи странно, но босът на картела тогава е висш полицай с името Анхел Гаярдо, по-известен като Кръстника, който освен всичко е бил личен бодигард на губернатора на Синалоа. Смятайте колко са замесени, ние тук се оплакваме. В началото на 80-те години наркокартелът, към който принадлежал Ел Чапо, получил уникалната възможност да трафикира тонове кокаин, идващи от сещате се кой в Колумбия, към САЩ. Организацията им се разраства до такава степен, че успяват да погълнат други мощни картели в Мексико. В началото Ел Чапо се занимавал само с марихуаната, в която нямало чак такива печалби. Амбициозният 20-годишен младеж бързо се ориентира къде са големите пачки и прави изключително дързък ход, който обаче се оказва най-важният в кариерата му. Говори се, че зад гърба на шефовете си в Мексико лично отишъл да се срещне с Пабло Ескобар, за да докаже възможностите си и знаел, че едно такова партньорство би променило тотално играта. Разбира се, Пабло тогава бил най-големият по всички показатели, а Ел Чапо едва прохождал. И това било огромен риск. На тази напрегната среща между двамата, Ел Чапо казва на Ескобар, че има готов канал за трафик на огромни количества кокаин през Мексико към Съединените щати. Още не се знае дали е импровизирал, но Ескобар решил да го тества. Пабло дал на Ел Чапо 1 тон кока и му казал, че има 48 часа да я достави до неговия човек в щатите. Ако се провали, бил мъртвец. Задачата се считала за абсолютно немислима лудост, особено без знанието на другите картели в Мексико. За изненада на всички обаче, Гузман се справя
и доставя стоката без абсолютно никакви загуби. По-късно става ясно, че е използвал прокопани тунели под границата с САЩ. Ел Чапо бил абсолютният майстор в прокопаването на подобни съоръжения, но се знаело, че избивал всички обикновени копачи, за да може да запази местоположението на тунелите в тайна. С този ход печели доверието на Пабло Ескобар и по щастливи за него обстоятелства, незнайно как, главата на картела Гуадалахара бил арестуван. Това дава шанс на Гусман да основе собствен картел с името Синалоа, който в последствие се превръща в цял синдикат с над 100 000 човека на работа. Хора, ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Най-новата е 50 невероятни места в България. Има я по книжарниците, но може да я вземете и онлайн от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! През 90-те години започва бурното развитие на картела Синалоа и Ел Чапо в частност. Тогава той контролира 60% от трафика на наркотици в Мексико и се превръща в човекът, който е внесъл най-много дрога в САЩ на всички времена. Докато Пабло специализирал само в производството на кокаин, Ел Чапо действал с цялото меню на забранените вещества. Един хубав ден през 1993 година, точно в разцвета си, по невнимание е заловен от властите и е осъден на 20 години затвор. На босът обаче подозрително не му пукал този факт и продължава да управлява абсолютно всички операции на картела от затвора, подкупвайки всички, включително и директора. Ел Чапо се превръща в единствения човек, който успява да остане начело на най-мощния картел и да го развие, докато прекарва 6 години опандизен. През 2001 година обаче очевидно му писва и решава да избяга от затвора. Прави го като подкупва служител, който го скрива в количка с мръсно бельо за пране. След това го качва в камиона и напускат пределите на затвора. В следващите години естествено се превръща в най-издирваният престъпник в света. Според различни източници, той е платил $2,5 милиона на 78 различни лица в затвора, асистирали с бягството му. Повечето от тях естествено са закопчани и лежат в същия затвор заради това. Гусман обаче продължава да се развива усилено в сянка, въпреки предложените $5 милиона за главата му от правителството на САЩ и 3 милиона от правителството на Мексико. Признавам си, този е бил истински играч. През годините, в които е бил на свобода, естествено в бягство от закона, е успял да натрупа огромно богатство и затова Форбс го нареждат сред най-богатите мъже на планетата. Той буквално прави държава в държавата и властите не могат да се справят с него. Нито пък да го открият къде се крие. Тъй като никой не го вижда и не се показва много пред хората, защото е издирван, Ел Чапо се превръща в фолклорен герой и обикновените хора в Мексико направо го величаят. Те дори започват да пишат нов жанр музика – наркобалади, специално за него. Гусман продължава да си коли и беси, като на него са приписвани над 3000 убийства. Във времето си на свобода той дотолкова успява да разрасне бизнеса, че поглежда и към други световни пазари, като Китай, Тайланд и Индия. Естествено, започва да ги снабдява и тях, така да се каже. В годините след това в Мексико нараства истинска картелна война, в основата на която, сигурно се сещате, е Ел Чапо, който просто е искал да погълне всичко. През 2006 година мексиканската армия се намесва, но дори и тя не е в състояние да се справи и лидерите на картелите не са заловени. През 2013 година Ел Чапо си купува цяла една държава. Добре, това не е напълно възможно, но си купува правителството и президента на Хондурас. Тази страна по територия е точно колкото България, но е ключова за трафика на наркотици между Южна и Северна Америка. Така, стигнахме средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме, защото следва най-интересното.
През 2014 година САЩ направо откачат и обявяват Гусман за най-големия производител и трафикант на наркотици в целия свят. Те правят залавянето му топ приоритет, тъй като 80% от дрогата в големите американски градове идва от мексиканеца. Когато Ел Чапо ходил на ресторант, охраната влизала преди него и обявявала пред всички, че шефът ще вечеря тук. Никой нямал право да си тръгва от ресторанта, докато босът бил в него, и заглушавали всички телефони и комуникации. Като извинение, Ел Чапо плащал сметките на всички клиенти и чак когато си тръгнал в неизвестна посока, бодигардовете отваряли вратите на ресторанта. Явно до някъде е искал да поддържава на Пабло Ескобар, защото като него Ел Чапо си направил цял зоопарк, където обичал да язди сред тигри, лъвове и хиени. Ел Чапо бил изключително внимателен с публичните си изяви и не давал никакви интервюта. Освен едно. Говори се, че бил фен на актьора Шон Пен и му позволил да направи интервю за списанието Rolling Stone. Тогава наркобаронът му заявява следното и тук искам да цитирам. Аз доставям повече хероин, метамфетамин, кокаин и марихуана от когото и да е било друг на този свят. Имам флотилия от подводници, самолети, товарни кораби и камиони. Тази информация всъщност е потвърдена от американското правителство и на моменти е минавал по обороти дори картела на Пабло Ескобар, което си е вау. Не щеш ли обаче, Ел Чапо е арестуван за втори път през февруари 2014. След ожесточена огнестрелна битка, продължила няколко часа в Мексико, наркобосът е арестуван и е изпратен отново в затвора 13 години след като бяга от предния. Хора, вие осъзнавате ли факта, че той 13 години е бягал от закона и се е криел, като същевременно е управлявал и е успял да развие най-мощната престъпна организация в целия свят? Говори се, че го е предала една от жените му, защото само няколко часа след ареста му е открита мъртва. Познайте обаче какво се случва. Ел Чапо успява отново да избяга от затвора, въпреки че този е един от най-строго охраняваните в цяло Мексико. Дръзкото му бягство този път направо ще ви остави с отворена уста и дори разполагаме с оригинални кадри от него. В момента гледате последните мигове на Гузман в килията му, която се наблюдава 24 часа през камера от пазачите. В един момент той сяда на леглото, изглежда, че се обува, след това става, отива до душа и просто изчезва. Властите намират ето тази дупка до мен, която води до тунел, дълъг, забележете, 1,5 км. Тунелът е с вентилация и осветление. Висок е 1,70 м, така че Гузман спокойно може да ходи прав, а не да лази, и излиза в строеж, пак казвам, на 1,5 км от затвора. Властите срамно разпространяват кадрите от тунела и се вижда, че операцията по прокопаването му е била доста сложна и вероятно се е подготвила поне една година. Преправили са дори специална моторна количка, с която са изнасяли пръста. Отделно става ясно, че Ел Чапо е използвал мотор, за да се придвижи през тунела. Няма да ходи пеша, все пак е дълъг 1,5 км. Мексиканците се оправдават с това, че Ел Чапо имал страшно много опит с тунелите, тъй като бил прокопал над 60 такива, че дори и по-дълги, под границата с САЩ. Вярва се, между другото, че е получил малко помощ от властите в бягството си. Ето тук до мен Ел Чапо поема първата си глътка свободен въздух след второто си опандизване, продължило едва година и 4 месеца. Това, скъпи приятели, е специална къща, построена за да скрие изкупната дейност и началото на тунела. Президентът на Мексико бил тотално унижен от това бягство, тъй като постоянно се хвалял как печелил във войната срещу картелите и трофеят му бил самия Гузман.
Затова в следващите месеци той организира най-мащабното търсене на човек в историята на страната. То очевидно дава резултат, защото Ел Чапо е заловен само 5 месеца след второто си бягство, но този път е предаден за екстрадиция на САЩ. Мексиканците просто не могат да се справят с него. Една от операциите на американците по залавянето на наркобарона, между другото, се е казвала "Бързи и яростни", като филмите. При нея агенти на САЩ продавали на черно оръжие на дребни риби и ги следели, надявайки се да ги отведат до боса. В момента Хоакин Гусман излежава доживотна присъда в затвор с максимална сигурност в Колорадо, САЩ. Но ще видим до кога. Имайки предвид историята му, изобщо няма да се очудя, ако някоя сутрин се събудим с заглавието "Ел Чапо избяга за трети път". След ареста и екстрадицията му, картелът беше наследен от 4 сина на наркобоса, които умело ходят по стъпките му. Между другото, никой не знае колко точно деца има Ел Чапо, нито пък колко пъти е бил женен. Но разни данни сочат, че разполага с между 12 и 19 наследника. Той е накарал първата си жена да роди в Щатите, за да имат така нареченото Anchor Baby. Евентуално това би помогнало в получаването на гражданство, но жена му го прецакала и не вписала името му като баща. Малките чапота, или Лос Чапитос, както са известни наследниците на картела, в момента наводняват Америка с нов синтетичен наркотик, известен като фентанил. Той е 50 пъти по-силен от хероина и в момента там е някаква епидемия. Може да видите кадрите до мен и си е направо страховито. По 200 човека умират всеки ден от този наркотик. Затова правителството на САЩ дават награда от по $10 милиона само за информация за някой от 4 малки чапота, тъй като те направо надминават баща си, който вероятно доволно потърква ръце от американския пандис. Може би си спомняте, че в началото на годината Овидио, един от синовете, беше арестуван и предизвика безредици в града Кулиакан, столицата на Синалоа. Няколко правителства по света предупредиха гражданите си да не пътуват до Мексико в този период заради опасност. Представяте ли си какво чудо заради един човек? За Ел Чапо има цели филми и документалки, но най-видна е продукцията на Netflix, която има 2 сезона и разказва за живота на наркобарона. Може да изгледате, наистина си струва. Ако видеото ви е харесало, давайте по един палец нагоре, пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона текст, който се намира тук някъде долу. Супер лесно може да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, но после не забравяйте да чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че пък разполагате с още свободно време, което искате да запълните със знания и факти, бързо цъкайте на някой от ето тези 2 видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!